Левски. Манастирът тесен за моята душа е. Кога човек дойде тук да се покае, трябва да забрави греховния мир, да бяга съблазни и да търси мир. Моята съвест инак днеска ми говори. Това расо черно, що нося отгоре, не ме помирява с тия небеса и когато в храма дигна си гласа, хим да пея Богу, да получа раят, мисля, че той слуша тия, що ридаят в тоя дол плачевни и живот нестърпим. И моята молитва се губи кът дим, и Господ сърдит си затули ухото на светата песен и херовикото. Мисля, че вратата на небесния рай, накъде извеждат, никой ги не знае, че не таскилия извожда нататък, че и света шумен пътят е по-кратък, че сълзите чисти, че вдовишки и плач, че потът почтени на простиорач, че благата дума, че правото дело, че светата правда изказана смело, че реката братска, без гордост, без вик, подадена с кришо на някой клетник, са много по-мили на Господа вишни от всичките химни и тропари лишни. Мисля, че човекът тук на тоя свят има един ближен. Има един брат, от кой се с клетва монахът отказа, че цел по-висока Бог ни тук показа, че не с това расо и не с таз брада мога да отмахна някоя беда от оня, що страда. Мисля, че канонът мъчно ще направи да замлъкне стонът, че ближний ми има нужда не в молитва, а в съвет и помощ, когато залитва. Мисля аз и още, че овчарят същ с овцете живее на пек и на дъжд и че моите братя търпат и го страшно, а аз нямам нищо и че то е гряшно и че ще е харно да оставя веч таз ограда тиха от света далеч и да кажа тайно 2-3 думи нови на онес, що влачат тежките окови. Рече и излезе. 9 годин той скита се бездомен, без сън, без покой, под вънкашност чужда и под име ново, и сърце порасло и за кръст готово, и носи съзнание, крепост, светлина на робите слепи в робската страна. Думите му бяха и прости, и кратки, пълни с упования и надежди сладки. Говореше често за бунт, за борба, като за една ближна, обща веселба, часът на която беше неизвестен. Изпитваше кой е сърцат, сиреч честен, участник да стане в подвига свят. Всяк един слушател беше му и брат. В бъдещето тъмно той гледаше ясно. Той любеше своето отечество красно. Той беше скиталец и като дете прост, и като отшелник живееше в пост. Горите, полята, познати му бяха. Всичките пътеки кракът му видяха. Пустинята знаеше неговия глас. Хижата го знаеше и на всеки час вратата и за него отворена беше. Той се не боеше, под небето спеше. Ходеше замислен сам си, без другар. Тая заран млад е, до вечера стар. Одеве търговец, сега просек дрипав, кога беше нужно. Хром и сляп и клипав. Днес селото глухо, утре в някой град говореше тайно за ближни преврат, за бунт, за свобода, за смъртта, за гробът. И че време вече да възстане робът. Че щастлив е оня, който дигне пръв народното знаме и пролее кръв. И че трябва твърдост, кураж, постоянство, че страхът е подлост, гордостта пиянство, че равни сме всички в големия час. Той внасяше бодрост в народната свяст. И всякоя възраст, класа, пол, занятие взимаше участие в това предприятие. Богати с парите, сюрмаха с трудът, момите си глата, учени и сумът, а той беден, гол, бос, лишен от имотът, за да е полезен, дал си без животът. Той беше безстрашлив. Той беше готов 100 пъти да умре на кръста Христов, да гори кът Хуса или кът Симона за правдата свята, да мре под Триона. Смъртта бе за него и приятел, и брат. Зашил беше тайно в ръкава си яд. На кръста му вярно оръжие висеше, за да бъде страшен, кога нужда беше. Той не знаеше отдих, ни мир, нито сън. Обърнал се беше на дух, на огън. Думата си цяла лееше в едно слово, понякога чело си мръщаше сурово и там се четеше и укор, и гняв, и душа упорна, и железен нрав. Той беше невидим, фантом или сянка. Озове се в черква, мерне се в седянка, покаже се, скрий се, без знак и без след, навсякъде гонен, всякъде приет.
Веднъж в събрание едно многобройно, той влезна внезапно, поздрави спокойно и лепна плесница на един подлец. И излезе тихо из малки градец. Името му беше знак зарад тревога. Властта беше вредно, невидима, строга. Обсаждаше 20 града изведнъж да улови тоя демон вездесъщ. От лице му мрачно всички се бояха. Селените прости светец го зовяха. Избрани, сдушени в тайни места, слушаха с трепет, зяпнали уста. Неговото слово сладко и опасно. И тям на душата ставаше по-ясно. И семето чудно падаше в сърцата и бързо растеше за жътва богата. Той биде предаден и от един поп. Той е мръсен червяк. Той е низък роб. То с позор за Бога, той пятно на храма, дякона погуби чрез черна измама. То с човек безстиден, с ниско чело, пратен на земята не се знае защо. То с издайник грозен и Божий служител, който тая титла без срам бе похитил, на кого устата пълни сят и злост изрекоха подло фанетето гос, на кого ръката не благословия, а издайство свърши и гръм не струшия, и чието име не ще спомена, от страх моята песен да не оскверна, и кого родила една майка луда, който равен фадът има само Юда, фърли в плач и жалост цял народ тогас. И тос човек и още живей между нас. Оковани кървав, в тъмница ръгнат, апостолът беше на мъки подвъргнат ужасни. Напразно те нямаха власт на таз душа яка. Ни вопъл, ни глас, ни молба, ни клетва, ни болно стенание ни издаде в мрака той гордо страдание. Смъртта беше близко, но страхът далеч. И той не пошушна предателска реч. И на вси въпроси грозно изпитание един ответ даде и едно мълчание и казваше: аз съм Левски. Имена. И никое име той не спомена. Но тиранът люти да убий духът една заран Левски осъди на смърт. Царете, тълпата, мръсните тирани да могат задуши гордото съзнание, гласът, който вика, мисълта, що грей, истината вечна, що вечно живей. Измислиха всяко и по една секира да умрат всичко, дето не умира. Зарад Прометея, стръмната скала, ядат за Сократа с клеветата зла, Синджир за Коломба, кладата за Хуса, кръста на Голгота за кротки Исуса, и по този начин най-грозният конец в бъдещето става най-сяен венец. Той биде обесен, обесилославно, по срам и по блясък ти си с кръста равно. По теб ние видяхме уви да висят много скъпи жертви и да се тресат, и вятърът южни с тях да си играе, и тиранът весел с тях да се ругае. Обесилославно, теб те освети смъртта на героите, свещено си ти. Ти белех си страшен и знак за свобода, за коя под тебе гинеше народа, и лъвът, и храбри, и смъртта до днес под тебе безсило правеше ни чест. Защото подлецът, шпионът, мръсникът, в ония дни мрачни, що робство се викат, умираха мирни на своето легло, с продадена съвест, с позор на чело, и смъртта на тебе, обесилко свята, бе не срам, а слава нова на земята и връх, откъдето виждаше духът към безсмъртието по прекия път.